казва, че си направил татуировка БМВ, защото той е маниак на БМВ. Обожава просто БМВ-тата. И в последствие започнах да разбирам защо той харесва тази марка. Там е много важно да се знае, че това не е просто марка. Това са руни. И особено последната руна, която е обърнатата руна Евас, е нещо, което всяко едно движение се натъква на препятствие. И не просто Евас, там са и два обърнати потока, което е внимание, опасно напрежение на препятствие. Т.е. на всяко едно движение, което започне, има препятствие. И просто беркана усилва това нещо. И това е мъжката енергия. И е много силно. Особено последната, защото там се включват две руни в една и става още по-силно. И това е способност. Човекът просто работи с способност, но той не знае. Изучава. Без да иска, просто изучава.